Хора, исках да ви покажа с машингъна какво ще ги правя. Сега ще гръмна танка. Само се върнах в това да ви покажа. Сега и той е танк. Айде. Бум. Айде. И той идва. Тия са от бързите. Те са много дразнещи. Ай, гръмна. Good shot, man. Yeah. Окей, давайте. Сега ще спра на пауза и ще отида. Добре, тръгваме към мисията. Айде по... Аз съм много прочита. Вие говорите толкова бързо. Айде, съм американец. Добре, пич. Аре, пич. Аз съм пред вас. Чакай, бе, тук мога има. Добре. Alpha 6, what your status? Over. Game saved. Окей, сейфната. Бум. Не! Shit. Какво е това оръжие? Снайпер. Shit. No. На малко съм. Хвърлям една граната. Бум. Така, бе, умрете. Дъбъл шот. Дъбъл кес по дъбъл шот. Атакуват ни от тук. Може ли да те претрепа? Не. Добре. Айде. Но, аз тук съм. Видим. Тук ми е най-гадната мисия, хора. Тук е най-гадната мисия. Тя ще ме спокъсаш, бе. Орехва ми, бе. Страхливец. И както ме убиха винаги, то какво да стане? Друго, освен да ме убият, но... Така си. Чакай, the main gun. Чакай, искам да видя мисията си. Destroy, eliminate. Това го знам. Security, да. Сега трябва да избягаме от тия. Айде една граната. Айде друга граната. Айде трета граната. Айде четвърта. Опа. Как се върнат димки, бе? Направих. Мога да ги удрям. Елате ми. Добре, де. No. Ти ще ми биш, бе. Какви с тия базуки? И аз мога да играм мазно. No. В устата. No. Ти реши ме това от моите. Не знам кои са моите. Искам да го ударя. И умити. Е така. Айде. Зоната. Не, ти къв си? Лош ли си? Добре. Добър си. Destroy да запълнити. Окей. Как мина до лад? Добре. Не! Добре. Атакуваме им колите.
Руми. Ти ме убиваше винаги. Ето те. Са ти си в ножката ми. Айде. Умря от моята ножка. Ти ще ме убиваш, бе. За какъв се мислиш? Всъщност, че не... А, ти си от моите, извинявай много. Ти какъв там? Легнал си? Справиш на големия пич. Бум. Айде. Какво бягаш? Ще наричам Женчото. Женчото умря. На къде тръгваме? Натам? Добре. Пич, на къде? Аз не мога така да се крия. Не е честно. Това трябва да има унищожиме, онова там. Нали вече няма? Такива ме нападат да ме убиват. Не. Ти от нашите ли си? Да, от нашите си. Добре. То не стреля по това. Самолетите не е честно. Не е честно, казвам ви. Как може да са по-развити от нас? Никой няма да нападне. Сега. Експлозия. След 3. Искам да я гледам. 3, 2, 1. Айде! Не! Какво става? Що ме биете? Така ли се пада? Аз ви казвам, ние ще победим. Сега. Взривих ви го. Вие какво гледате? Да знаете, че го гръмнах. Само казвам. Какво искате? Това ли да гръмна, какво? Пейнта... Добре. Айде, бе. Ще бутам. Така, плант или бекон, сигнал. Значи трябва да пратя някакъв сигнал. Откъде? Значи тук е нещо, някъде. Какво? Има телефон! Има телефон. Фу. И как да го пратя този AR-Support? Това е бомбата ми. Къде? Помогнете, де! Айде, помогни. Не. Аз сляп ли съм? Какво съм? Нищо не виждам. Какво става, брат?